Добре, днес продължаваме с Web Security нещата. Набързо припомням няколко неща от предния път, които си говорихме за security-то на... Тоест не за security-то, за самия протокол как работи, текстов протокол, предаваме някакви неща и предния път си говорихме за кукита. Като кукито има, пак припомням, защо го припомням това, защото след малко ще ни трябва това за атаките, за да ви разкажа. И да сме наясно със сигурност, че знаем какво е това. Изпращаме един хедър, който е plain text, който започва с set cookie двоеточие. След това трябва да имате някаква дефиниция на име равно някаква стойност. Точка и запетая, опции, след което имате пак друго име, стойност и опции. Като опциите могат да ви бъдат след колко време съответното куки браузъра повече не трябва да го праща на никой, колко по принцип може да държи максимум, за кой домен е, към този домен кой е пътя, дали това нещо трябва да се изпраща само по... дали това нещо трябва да се изпраща само по... по HTTPS, HTTP-only, дали това нещо може да се чете само от браузъра, т.е. без JavaScript-ове. И това е екстеншена... забравих да го погледна какво беше. Сега... Иде, ще не ми работи да стане нещо. Така. Следващото нещо, което трябва да припомня за кукитата. Кукитата реално са сесиите на Web Application. Тоест един Web Application, за да може да ви разпознае дали сте логнати или не, дали сте направили Prairie Action или не, трябва да ви изпрати нещо на браузъра и браузъра да можете да го върне обратно. И това се използва като кукитата. Set cookie се изпраща от сървъра към браузъра, а браузъра ви връща куки или какво. Тоест същото нещо, обаче куки. Тоест хедъра, който ви връща браузъра, е set cookie. Но е същите неща. Как? Браузъра, как да бъде Web Application и проблема точка на авторизация, ми е много просто. Ще казват, окей, вие изпращате на Web Application на юзер и парола, те юзер и парола, Application ги верифайва по един или друг начин, след това като се авторизира, като каже, окей, да, верни са, изпраща обратно на мен, когато вече зарежда следващата страница, след като сте се логнали за първ път на страничката, която ви се дава, се изпраща с set cookie, ей какво си. И това е какво си е, примерно, session ID е името там, където е name, а стоимостта, тук където е name, е session ID, примерно, или session, няма значение, там нещо си, или author ID, така. Всеки сайт ще го решава само как ще го кръсти това нещо. След това имате value-то. Value-то е някаква стойност. Обикновено сесиите се пазят в файлови база данни на сървър. Съответно тази стойност, обикновено е свързана с името на файла или поленце в базата данни на таблицата ви, в което от другата му страна, т.е. ако база данни имате таблица, едната колона ще бъде тази стойност, вижте да се подея, а пък другите колони ще имате данните, които са в сесията, като например името на човека, какво си е купил до момента, дали трябва да наташа на notification и такива неща. Ако това е файл, тези стойности ги имате в самия файл, записани по някакъв начин. Зависимост от програмния език, на който се пише, файла изглежда по различен начин, ние се реализираме по различен начин. Файловете, които са сесиите, много рядко са криптирани файлове на диска. И това защо е важно за вас, защото когато говорим за Web Application Security, сесиите на shared hosting среда реално стоят в една и съща директория. Тези файлове, когато те не са криптирани, реално друг сайт на същата машина може да отвори сесийните файлове и да ги прочете и да се логне, ефективно да открадне сесията на логнат юзър за друг сайт на същата машина. И тук говорим за shared hosting, за стандартен shared hosting. Това почти всичките shared hosting, освен ако вие не се клипнете нарочно Web Application да се слага сесиите на друго място, не в вашата си директория, под ваш контрол, тази директория да не е върнат readable. Реално всеки може да ви прочете сесията на вашия сайт, от съседно сайтче и да се логне на вашия сайт. Така, тук си говорихме, тук е пропуснато same site, което ви казах предния път, за опцията на кукито, да се изпраща кукито само до съответния сайт. Казусът тук беше, че кукитата се изпращат с почти всички реквести, които вие правите. И проблема на това нещо е, че
Реално, ако вашия сайт направи реквест към друг сайт, т.е. имате, както е тук, ietf.org. Ако когато отваряте тази страница, ietf.org зарежда друга страница от друг домейн, примерно google.com, то на този другия домейн не трябва да се изпраща кукито и това same site да го гарантира. Ако не го сложите, ако не сложите same site, тук вече ще преминем на едно нещо друго, което започваме да ви обяснявам преди път, и то е same origin policy на браузъра, за което след малко ще поговорим пак. Така, кукитата, пак най-важното нещо тук е, че те са някакви файлове. Освен това, трябва да имате предвид, че кукитата имаше няколко... В момента стандарта е session ID-тови, никога да не се предава като get параметър. Разликата между get и post заявката в HTTP, get-а е нещо, което ви е в адреса на браузъра и го виждате това нещо. Post отдолу браузъра ви го изпраща. Get е лимитиран на 4K, т.е. целият ви URL отгоре може да бъде максимум 4 килобайта, а поста може да изпращате колко си искате дейта. Това е разликата. Много хора си мислят, че поста е secure. От гледна точка на security, двете са еднакво insecure, защото ако аз съм по средата, т.е. ако аз закачам Wi-Fi и на този Wi-Fi някой подслушва трафика на под 80, дали изпращате GET или POST заявка, няма абсолютно никакво значение, защото този човек ще види този трафик некриптиран. Казах ви, че решението за това нещо е с SSL, като ви казах, че може да използвате Let's Encrypt, и не, за да може да се гарантирате, че си говорите с правилния сайт, задължително ви трябва SSL. Тоест, за да премахнете Man in the Middle атаката. Някой посредател на един Wi-Fi да подслушва. Сега, освен това нещо, тук съм се записал, хайджакинга на кукитата първо е реално, ако имате GET заявка и session ID ви е записано вътре в тази GET, в URL отгоре, това, което може да се направи е с някои от атаките по-нататък, реално да се вземе какво пише в URL отгоре, което е на дом, дървото на тази страница, имате един обект, който се казва Document, и в документа имате подобект, който се казва Window, и там имате обект, който се казва Ref, и може да го вземете в момента този прозорец, този таб, който сте отворили, какъв е get string, какъв е URL вътре. И като го вземете това, реално вие ефективно взимате целия URL и взимате и session editor, като е там. Затова много хора смятат, че ако се преместиш session editor да се предава като пост информация, това става secure. Което просто на друго място трябва да го търсиш. Session editor. Така, основното нещо, когато говорим за hijacking на сесия, е да се намери това session ID, което се предава като куки, и то да се изпрати по един или друг начин, за който ще говорим сега нататък с атаките, как се препраща вашия браузър на някакъв друг браузър, и не, това без да имате достъп до сървър. Очевидно, с достъп на сървъра е тривиална задача да го вземете от TCP директориката. Така, освен това, сайтовете ви по принцип разчитат на домейни. И домейните също могат да бъдат хайджакнати, целите домейни. Две неща, едното е всеки един домейн се регистрира за някакво определено време. Тоест, освен точка домейна, който е регистриран за винаги, и след това TLD-тата, които се регистрират само от IANA, това е организацията, която се грижи да кажем ратифицира кои топ-левел домейни ще имаме, от тази нататък вие като решите да си купувате някакъв домейн, вие си го купувате за някакво време и след някакво време трябва да подновите. Ако случайно забравяте летеността на почивка в периода, който трябва да си подновите домейна, може да се получи така, че някой да регистрира на вашия домейн без вас и реално да тейковаме домейна. От гледна точка на security на вашия application не може да направите нищо, когато говорим за писане на софтуер тук. Но важно да знаете, че все пак това е възможно някъде да тейковате домейна и трябва да те насочи name серверите на хората на друго място и сайтът се отваря съвсем другия. Освен това, самият домейн може да бъде трансфериран. Какво означава това? Ами, представете се, че вие отивате и си купувате домейна от GoDaddy и след това отивате и го преместите в OpenSS. Като вие сте собственик на този домейн, това е логична стъпка и реално преместите в OpenSS, се ви дава по-хубава целеста, че трябва да се преместите. Тривиално нещо.
Сега се представете, че човека, където го реквеста от Open SNS, този трансфер, не сте вие. Така, пусти се този реквест, по принцип домейна ви не би трябвало да може да се трансферва. Тоест, той има една опция от регистрарите, която вие казвате, опцията се нарича регистрар лог и казвате, че този домейн не може да се мести в момента. Тоест, докато вие не отидете в GoDaddy интерфейса да покажете логни на този домейн, никой, колкото и реквести за трансфер да бъдат към GoDaddy, те няма да ви пратят дори имейл, че някой е пратил реквест за трансфер. Ако обаче ви е локнат в момента домейна, това, което му трябва на атакуващия е един код, там 6 знака, който трябва да изпрати обратно на OpenSRS, как за пример, и те тогава вече могат да реквестнат трансфер от GoDaddy. Сега този код може да бъде по някакъв начин, темата е, че този код се изпраща от GoDaddy на вашия имейл, в клиент текст. Тя не интерпретира също, че SMTP протокола по принцип не е инкриптнат и позволява downgrade атака, т.е. може да се направи така, че юзера, ако е main in the middle между вас и вашия mail server, просто да си пусне трансфер и да изчака да ви се прати почтата и вие да се дърпнете почтата и да получи атакуващия този код. Вие ще го получите, но може да го дизагадите, докато атакуващия може да го използва срещу вас. И заднъж да го открадат домейн. До тук е с реално как работят домейните. Обаче ако сте на Wi-Fi, проблема с неинкрипнатия трафик става по-голям, защото може да се направи main in the middle с трансфер на TOPS. Какво означава това? Но аз съм заключен тук на Wi-Fi на неща. Вие аксесвате примерно DBG. DBG да кажем, че не инфолсват на SIP, не инфолсват SSL. И вие си отваряте DBG през HTTP. Реално, аз като main in the middle по средата, мога да кажа, DBG, вместо DBG да давате HTML, който трябва да видите от тях, аз да го взема и да добавя някакви неща в средата. Ефективно мога да направя филтър, който да бъде само за един определен домейн. Имаше една така атака, т.е. има един такъв тул, който се занимава точно с хайджакването директно на HTTP трафик на получен Wi-Fi мрежа, е перфектен. Отивате някакъв на кафе, тук в университета, пускате си лаптопа, пускате и този тул и всички, които отварят на Facebook. Те първо браузър, първоначално трябва да реквеста по HTTP. След което сайта трябва да му каже, аз искам да редиректна на HTTPS. В този случай атакуващият, тъй като е тейкова на Facebook.com, трафика към Facebook.com, това, което прави е, няма да ви пусне Facebook.com по HTTPS, ще ви пусне по HTTP. Атакуващия от другата страна реално ще направи вече връзката към Facebook по HTTPS и ще предава вашите детайли, юзерна парола и така нататък. SSL Strip, мисля се казваше това, който прави точно това нещо. И готвеното в тази ситуация е, че атакуващия, вие ако не се загледате в браузъра там да не сте по SSL, атакуващия няма да го заглежите изобщо, защото ще ви се отвори Facebook-а си ще бъде. Ако обаче вече имате заведен Facebook и го отворите по HTTPS, реално атакуващия нищо не може да направи. Но ако сега за пръв път отваряте сайта и той трябва да ви редиректне, имате този проблем. Това се очаква, може би до края на тази година, най-късно другата година, вече всички даже първо да опитат HTTPS да отворят, дори вие да сложите HTTPS отпред, да се опитат по SSL да отворят сайта, за да може да гарантират, че подобни глупости няма да се случват като атака. Сега, другия казус е, че когато минавате по HTTP, всичките кухите, които изпращате, също са клиент текст. Тоест, session editor може да бъде откраднат съвсем тривиално с Firestone на Foxy. Така, толкова с хайджакинга. И да разгледаме първо cross-site scripting атаката. И сега ми чините интернет бах тъпто. Ще спрем за малко да видя как ще оправя интернета.